Тя не помни родителите си, но помни моите ръце. Аз съм Георги и съм дядо, който се научи да бъде и татко, и мама. След като загубих сина и снахата си в катастрофа, ми остана само тя, Мария. Тогава беше на 2 години, с широко отворени очи и сърце, което търсеше топлина. Аз бях съкрушен. Не знаех откъде да започна. Но знаех едно – няма да я оставя. Започнахме двамата. С молитва преди сън, с песнички, които не умеех да пея, с баница, която винаги изгарях, и с любов. Много любов. Днес тя е на 5. И направих торта за рождения ден с ягоди, с крем и с очи пълни с живот. Питаме: дядо, Бог ще бъде ли винаги с нас? А аз отговарям със сълзи: да, мило мое, Бог никога не ни е напускал. Ако вярваш, че семейството не е само кръв, а сърце, напиши амин. Ако и ти си отгледан от баба или дядо, сподели с любов. Сподели тази история с някой, който има нужда да си спомни, че не е сам.